Всъщност, когато заговорим за модулни уравнения, се подгответе за едно кратко пътешествие по числовата ос. Модул от Хикс равно на 3 е уравнение, което реално няма само една възможност. Представете си, че модул от Хикс става част от нашата кола, която е застанала точно в нулата. За да достигне 3, всъщност колата може да се разходи надясно по числовата ос или наляво по числовата ос, достигайки до образа на числата, които отстоят точно на 3 стъпки. Нека да приемем, че нашата кола минава 3 стъпки надясно. Числото, до което стига, е 3. Затова първото възможно решение на нашето уравнение е Хикс равно на 3. Представете си, че сега прави 3 стъпки наляво. Числото, до което достига в този случай, е минус 3. Затова втората възможност като решение е минус 3. Дали ще се получи същото, ако вътре в модула не стои само Хикс, а стои цял един израз? Например, как